Закътан в Балкана, от погледи скрит, цъфти, хубавее край волен, честит. Живеят планинци тук, хора добри, в труд неуморен, в радост, в тъги. Високо в небето издигат чела, любимците наши и викат: ела! Юмрука, амбарица, млечния чал, купена да качи е всеки мечтал. От малки ние раснем сред те с красоти, в бури и вятър, планински орли. Където да бъдем, едно само знай: в сърцата те носим, любим роден край. Както и да го смятаме, черни 8 върху черни 8 си е черни 8. Кой на кого е кръстен, не е важно. Важното е, че сме тук ние, хората. Забързани на някъде и нека си признаем, малко объркани. Да вземем обичаите. Почитаме ли ги наистина или по-скоро забавляваме децата с тях? Хем не се иска да ги има, хем малко се срамуваме да ги спазваме. Станали сме ни селяни, ни граждани. Да има как изведнъж да скочим и с двата крака напред. Да няма поглеждане назад. Ще спечелим ли от това или ще загубим, времето ще покаже. В едно обаче сме убедени, че и ние като природата се пробуждаме за нещо ново, вълнуващо, голямо. Защото пролетта не е само в разцъфналите дървета, тя е и някъде вътре в нас. Мечтана, изстрадана и рухнала накрая като отприщен бед.
Какво бяхме някога? Бедни планинци, сечахме гората, дялахме ритли, кревати, хурки, ракли. Свличахме ги на кервани в равнината, за да ги заменяме на загуба за жито, сол, за всичко, което не можехме да си произвеждаме сами. Нали се казваше тогава, че полето ражда жито, а Балкана – хора. Сега слизаме в равнината да си търсим булки. Значи и там нещата са се променили. И там са започнали да се раждат хора. Шегата си е шега, но който е стъпил веднъж в черния осъм, не го е напуснал вече. И не само заради чистия му въздух. Гледаш го с овцете и козите, а под плевнята му лада. Питаш го хубаво ли му е сиренето, а той ти отговаря: не е като онова, дето го ядохме есенес в Будапеща, ама си е нашенско. Не го даваме и за швейцарското. Каквото казва, това мисли. Важното е, че не го е страх да си окаля обущата, че не се откъсва от корена, че сее, за да има какво да бере.
Не сме знаели някога как да съхраняваме гората, но сме я опазили, щом има толкова много животни в нашия край. И ние сме ходили по тия места като паскирчета. И ние сме се захласвали по песента на птичките, но кой от нас тогава е подозирал, че това може да бъде и наука? На нас не стигаше по една дрянова тояшка. А нашите деца сега учат, докато не изхвръкнат някой ден, като птички от гнездата си, и върви да ги стигнеш тогава. Може би някои ще се върнат, когато Стенето стане един от най-големите резервати в България, дори в Европа, защото е под егидата на ЮНЕСКО. Троянският манастир е символът на нашия край. Неговият игумен, черноосамецът Макарий, е бил един от най-верните съратници на Левски.
метоха на черни осъм, апостолът е прекарал последните си часове на свобода.